Здравейте, добър ден. Искам да направя не толкова коментар, колкото е анализ на нещата, както се развиха около създаването на дискусионен клуб в Пловдив. Самата истина си кажа, мен ме интересуваше точно тя. Дойдоха в крайна сметка, след като някои влизаха и излизаха, дойдоха около, т.е. 8 студента и ученика. Двама студента, останалите ученици, 12-ти клас и 11-ти клас едни. И 5 преподаватели, към тях слагаме мене, на 6, и още един, който беше гост на клуба, на учредяването, този доцент Близнаков, който изнесе на своята тема. Това е в общи линии. Аз не съм очаквал повече, въпреки че много хора ми обещаха, не могли да пътуват, някои даже извън Пловдив, някои в Пловдив, пък още не знам защо не са дошли. Имаше хора, пенсионери и така нататък, свободни хора, защо не дойдоха, не мога да разбера. Разбира се, това е нещо ново. Има тук там дискусионни клубове, към партии разни и така нататък, младежки и прочее. У нас това нещо не се утвърдило. По принцип хората явно нямат доверие. След другото, което е, правихме един запис, оказа се, че когато съм си пренасял техниката, лаптоп с камерка и така нататък, от камера, всичко се така, особено камерата се е разстроила и аз снимах през цялото време без да се сетя, че този образ лош може да се оправи, като се просто пипне камерката. И не го направих това нещо. Ето записък като така, като качество на изображението е много слаб. А пък като звук е по-добър, но е пак слабичко. Разбира се, залата беше голяма и така нататък. Аз исках да го заснемам с камера, но пък не е толкова важно от края на краищата. Все пак съм ги качил тия неща. Бъдещето на клуба обаче. Зависи от интересите на хората. Аз предложих там каквито неща желаят, каквито те мислят, най-вече младите. Ние ще обсъждаме с тях. Младите и също така какви теми, пък мен ме интересува, какви теми биха довели до това повече млади хора да се заинтересуват. Макар че целта не е примерно да има много людни събирания и прочее. И какъв е смисъл толкова много хора? Въпросът е да са качествени хора. Един дискусионен клуб, той е елитарен. Той не е масово. Масово хората нямат потребност. Размисли, дискусии, съпоставяне на ценности и така нататък. Това е по-елитарно занимание. Какво друго? Значи, все пак обаче, все пак е хубаво повече хора, защото един човек като присъства, по-нататък той, как да кажа, той заразява с така, своите разбирания, ценности и други хора, а пък мястото в клуба е едно място, в което човек може да се така погрижи за своите разбирания, да изяви, да покаже как се възприемат от други хора, да усети как се възприемат, да си направи някои корекции. Значи ефекта върху съзнанието е главното в един дискусионен клуб, а пък и възможност да изявиш личността си и така нататък. И то на едно по-високо ниво все пак. Ние нямаме намерение да бъдем нещо като партийно събрание, така политпросвета и прочее, там са глупости. Искаме да се обсъждат, пък да се изработват и някакви проекти.
Видяхте тази първа беседа на доцента Близнаков. Той си има една така своя идея, своя, бих казал, други проект за реформа на демокрацията и така нататък. Аз лично с най-голямо внимание го слушам. Няколко пъти съм разговарял с него. Смятам, че е добре всичко това, доколко е реалистично да се направи то в близките години, се съмнявам. Не съм склонен да вярвам, че такова нещо се случи. Аз смятам, че тия по-традиционни механизми, там ми се вижда доста революционно, аз съм консервативен човек. Демокрацията, която е в така чистата си форма, и то партийно-парламентарна демокрация, трябва да заработи у нас. А такива нововъведения за граждански камери и така нататък, иска и време, и изобщо не му е дошло времето за това нещо. Ние трябва да направим възможното да се задвижи, да заработи традиционната парламентарна демокрация. Разбира се, избирателна система и така нататък може да се мисли, да се усъвършенстват нещата. А най-важното е тази промяна на съзнанието, при която гражданин да се чувства ангажиран с съдбата на своето общество, да не се смята, че от него нищо не зависи. Когато по-малко хора смятат, че от тях нищо не зависи, тогава нещата могат да потръгнат. А когато огромното множество мисли, че от него нищо не зависи, това, как да кажа, това е един отказ от демокрацията. И неразбиране на силата, която има гражданското общество. Та много теми. И сега аз смятам дискусионния клуб да предложа една поредица, един курс, собствен курс, мой курс. Аз ще кажа всеки хора, и разбира се, не толкова аз, ами самите младежи, аз им предложих да се изберат ръководство, лидер, нали, млад човек, който да прави така инициативи. Аз не искам да бъда основно действащо лице. Мога със всичко да помагам. Та моето идея е да направя един свой курс по личностно развитие. Личностно, ценностно развитие, озряване на младите личност. За такова нещо искам да поговоря на младите хора. Ще направя на един цикъл, нали, беседи. А пък тия неща около съдбата на българската демокрация, европейска ориентация, защита на тия ценности, европейския жизнен свят, култура, ценности и така нататък. Това е другата посока. Пак ще участвам и ще помагам на малите хора и, разбира се, надявам се нови хора да се появят с свои предложения за курсове, беседи и така нататък. Благодаря за вниманието.